на тази среща. Начало на двобоя, първи с възможност да изградят своето пътя на игра в септември от този план, който имахте възможност да видите преди малко. Линията на отбраната, Фабиано Алваш между тях и след това още 4 в полузащитата на тима. Възможност сега за Славия да нанесе първи удар, ще се умеят ли белите да го сторят? Да, и те откриват резултата, ето как в третата минута. Резултата вече е 1-0. Цветелин Чунчуков е автор на това попадение. Още веднъж цялата акция на белите. Добра работа на Радослав Кирилов, който хубаво задържа топката. Видя включилия се Димитър Велковски. Успя да му подаде. Имаше достатъчно време пред Велковски да наступи. Шест футболисти на домакините в опасна близост до наказателното поле. Градата спаси Стерякис. Ще има ли гол там? Не. Слави оцелява в този епизод от двобоя. Атаката продължава и това вече е 1-1. Септември изравнява резултата, но дали няма засада тук? Жълт картон за Борис Галчев вероятно ще има. Жълт картон. Гледаме внимателно. Това беше ударът с глава, който срещна градата. След това атаката на септември продължава. Тук засада няма, категорично. Да ви призная честно, не виждам причина, поради която това попадение да бъде отменено. Милен Гамаков бе последен в отбраната на Бел. Сега нова възможност за Славия и 2-0 в полза на белите. Ето как Цветелин Чунчуков бележи втори гол в рамките на 11 минути. Втора асистенция и на Димитър Велковски е това. Страхотен старт за двамата. Още веднъж. Чудесен поглед демонстрира Велковски и прати топката в добра позиция за Цветелин Чунчуков. Нова грешка в отбраната. А Слави от своя страна ще може да контратакува. Тасевски 4 срещу 3 в бяло. Какво ще избере Тасевски? Паз в ляво и стрел, спасяване на Янко Георгиев. Много важна намеса на Янко Георгиев. Янис Карабельов имаше великолепна възможност в края на това първо полувреме да нанесе съкрушителен удар за амбициите на септември. Но хубаво, Георгиев беше покрил своя